Разсадът ти от домати жълтее. Ето 5 причини защо. Първо, липса на светлина. Доматите са светлолюбиви растения и при недостиг започват да жълтеят отдолу нагоре. Второ, неправилно поливане. При малко налична влага в почвата листата започват да увяхват, жълтеят и опадат, докато при прекомерна влага просто жълтеят без да опадат. Трето, липса на хранителни вещества, най-често азот. Затова подхранвайте вашия разсад в по-напреднала фаза на развитие с комбиниран тор. Докато са млади, растенията са прекалено чувствителни и много лесно може да ги изгорите. Четвърто, неподходяща почва. Доматите вреят най-добре при леко кисела почва от 5 до 6 pH. При по-кисела и при по-локална почва растенията не могат да усвояват всички микроелементи от почвата. И 5. Прекалено голяма гъстота на разсада. По този начин растенията се конкурират за светлина, храна и вода. Разредете ги малко. Следете вашите растения за тези признаци, за да имате здрав разсад и по-напред богата реколта.